Следи как говориш за себе си. Фрази като "аз съм глупав" или "на мен нищо не ми се получава" трябва да изчезнат. Само една такава мисъл може да съсипе целият ти ден. Всеки ден си казвай по един комплимент на глас. Пред огледалото. Имам красиви очи. Днес се справих добре. За един месец това са 30 добри думи към самия теб. Спри да се сравняваш с другите. Сравнявай днешната си версия с тази от вчера. Всяка вечер се питай с какво днес станах по-добър от вчера. Прости си грешките от миналото. Напиши писмо до себе си от преди 10 години. Тогава си бил различен човек. След това изгори писмото и затвори тази страница от живота си. Отделяй по 30 минути на ден само за себе си. Без телефон. Без хора. Без задачи. Чай, книга, разходка. Само ти и тишината. Да обичаш себе си не е егоизъм. Това е основата, върху която се изгражда всичко останало. Започни още днес. Последвай ни в YouTube за още видеа за личностно развитие. Линкът е в био.